Днес ще играя на Blockman Go. Със сигурност повечето от вас не знаят каква е тази игра. Ами това е игра с много игри, подобно на Roblox, само че в Minecraft стил, който не е точно Minecraft. Точно от тъмнела се вижда, че самите купчета са доста необичайни, но това не означава, че играта не е интересна. И от тази игра съм избрала точно The Egg, или в превод яйцето. В тази игра има 4 отбора. Жълти, зелени, сини и червени. Самата игра определя от кой цвят ще си. Или от кой отбор. В тази игра има различни сървъри и съм избрала този, който го видяхте първоначално в тъмнел. И се надявам дали точно да се падне този, защото тъмнел е друг сървър, аз играя друг сървър и не се получават нещата според мен. Трябва да гледате това, което сте видяли в тъмнела. Там да напомня набързо да се абонирате за канала, да цъкнете камбанката, за да ви известява, когато качвам ново видео, за да не изпускате. И палец нагоре, ако ви е харесало видеото, ако не, палец надолу, за да мога да се подобрявам. А сега видеото да започне. Тези слушалки въобще не работят, просто ги сложих и така, да има нещо. А сега вече видеото да започне. И така, вече сме в сървъра за... не знам кой път вече. Но... даже точно сме от сините, както в тъмнела. Мале, супер. Ами... сега, трябва да прекараме известно време тук, докато събираме айран от тези дракони или каквото е там. Трябва да взимаме също и злато, за да може да закупим важни неща от този човек. Ето, както виждате, броня, ножици, работи, блокове, оръжия и храна. Да. Това яйце трябва да се покрие и да се запази, за да не се открадне от другите 4, т.е. другите 3 отбора. Трябва да съберем достатъчно. Трябва да съберем достатъчно айран и злато, за да може да имаме броня и оръжия. Мале, кой друг е с настинка? Всеки отбор трябва да си има по 4 човека, но в случая буквално все някой липсва. Аз лично ще го покрия с обсидиан от всякъде. Буквално червените и зелените са най-зле. Вече като съм на малко храна и ми трябва храна и буквално настройката ми на тичане и аз не мога да тичам. Така. Супер, така. Само да кажа, че тази ножица е за да може да реже тази вълна. Буквално така е много по-трудно. Това е ножицата е специално за вълна. Ето така трябва да изглеждам, за да отида там в центъра. Мале, няма зелени, буквално няма играчи там. Тоест ще сме в момента 3 отбора. Така. Мисля вече да си купя броня. Така. Така, защото няма време да се оправя скина. Бая да си взема един хубав меч. Буквално другите тръгват напред, аз искам да се изкуват авто. Сега взема един хубав меч и трябва поне 5. Да, и щастливо 5 ни трябва. 5 обсидиана общо. Тоест още 3. 4 отстрани и 1 отгоре 5. Така че бам. Точно ще ми стигна, ще ми остане даже едно злато.
Ето едно тук, едно тук, едно тук. Правим това тук, за да остане горе и... готово. Не, това е достатъчно, трябва да е колкото се може повече. Сега мога да взема ето това нещо. То също е здраво, но не е по-здраво от обсидиана, разбира се. Ох, мале, нали синьо, защото това ли лава, бе, what the fuck? О. Момент, ние спечелихме? Не, това, не, това, не. Те просто всички измряха. И те ги моят отбор ги уби и ей така от нищо спечелихме. Еми добре пак. Супер, спокойно. Видеото не е свършило, ще изиграем още една игра. Но... отново сме сини! Само че в друг сървър, естествено. Този сървър ми е от любимите. Да. Ами, добре. Да, наистина този сървър ми е от любимите, защото... Не знам, защо просто любими е така. Така, добре, вече тук е малко по-сериозно. Червените са 4, жълтите, зелените, добре, само ние сме 3. Дано някой да влезе. Зелените вече са 3. Добре. Нарадост сме с тях. Силно се надявам да ги бием. Да вземем яйцата. Да ги строшим. И виктори. И сега трябва да скача догоре, за да го покрия и след това да сляза. Което е малко занимателно. Така. Купувам си такива. Ножица, така. Купувам си едно такова и така за броня, да имам нещо, да не е безич. И не, няма си купувам дървен, бе, човек. Той какво бие? То по-добре се бие с голи ръце. Само и така да имаш. Трябва да си купи храна, боже! Интересното тук е, че не давате и така злато нищо като в миналия сървър. Трябва да отидеш до там, да платиш на този дракон, за да ти дава злато. Така. И съжалявам, че първоначално обърках името не The Egg, а Egg Wars. Нещо като яйце война е най-буквалният превод. Но яйце за войни за яйце. Не знам какво е точно. Много е Egg Wars. Купувам си едно такова и... чакай малко, нямам храна. Ще си купа моята любима пичица. Не, всъщност бучето е много по-добро. Много повече наяжда. Буквално трябва да... Ако без това бучето, сега съм се наяла. Трябва още един път. Затова казах, че повече наяжда. Така. Стига да човек, колко съм... Така. Сега всичко на ново. Добре, мисля да отида за злато, за да платя на то. Даже мисля да отида и до диамантите, за да платя. Давай ти пък, строй. Отиш нагоре, това не е минало. Защо тръгват нагоре? Какво беше това сега? Взимам вълна и ножица и не ми пука. Така, взимам си първо една ножица и всичко друго е за вълна, защото вълната е нещо много важно в тази игра. Мале, 2 стека и половина. Аз тук съм човека на вълните. Охо, колко много злато. 5 наведнъж. Ето мен! Чекай малко, това не са моите неща. Добре.
Сега трябва да взема тези диаманти. Отивам горе да взимам диаманти също така. Ще хапна букче. Ето един път. Запти. Мале, някой има горе, сега трябва да внимавам дали ще подготвя това. Но не, да с черните. Мале, виж какъв. Така, махам се по най-бързия начин. Така, също пак отивам там. Така, сколко диаманта мисля съм видя? Охо, 10 диаманта! Аз мисля, че ще мога да платя и на диамантите с тези диаманти. Бра, как казах. Не! 10 диаманта на вятъра! Не бе, човек, добре. Майко мила. Не, човек, не, защо така сега пак от начало, майко? Така, купувам нови това и след това купувам бълна. Дали го седи там и на място и събере. Бе, действай, бе! Майко мила, ски съм в обора, не му повярвам. Майте защо са с мен? О! Някой им откраднал яйцето, само директно да ги убием. Мале, 5 диаманта наведнъж. Страхотно. Сега горе още 5. И долу още 5, 15, още горе 5. И още долу, и още горе, и ще стана тук. Мале, аз съм само се ножица, къде съм тръгнала. Добре, мисля се махам. Само да се взема тия диаманти. Че съм гладна и жадна и всичко. Не се намотичам. Поне така няма се прибия. Няма се прибия. Но виж колко са тъпи молбо. Няма се да платят, обаче ще разхождат наляво надясно. Майко, с какви начин ще игра. Мога да си купам меч и да платя, за да получа повече пари. Да, ще платя, за да мога да взимам по-бързо диаманти, за да мога да се екипирам по-бързо, за да мога да свърши по-бързо играта. Не хубаво се бия, след това да ми вземат меч и мислене. Ако имаш с какво. Така ще събера още едно. Така ще изчакаме. Така, 5. Сега отиваме първо да ядем нещо. Ще си вземем 2 бучета. 3 бучета. Така, хапваме, папкаме. Така, ето вече мога да тичам. Фърча даже. Ето сега плащам на него още 5 диаманта. Ще я кажа 5 лева. Ето, и са, ето, сам, чиста ми работа. Ето, там имам още 5 диаманта. А още 3, но няма значение. Ще взема и злато да платя на тези златни дракони, да ни дадат пари. В нашата сезона. Не да се разхождаме така като идиотка Тея. Нали? Сега си взема диаманти, защото си неграмотно и не знаеш как се играе играта. Ма тук не отиваш напред. Къде не поради да не пропадне някой. Ето. Сега 5 тук, 5 там. 5 тук, 5 там и така ще стане много по-бързо. Ма кой да се сети? Бе? Буквално не сме най-напред в тази еволюция, буквално. Зелените са едни, а пък си имат яйце. Жълтите един единствен там, обаче те нямат яйце. Те са малко по-добре, червените, ние сме най-добре. Имаме си яйце и сме повече хора. Майко. Така, 4 диаманта тук. И сега там. И буквално става много по-бързо. Буквално може да се направя след 5 минути цялата в диаманти, ако продължавам само и така. Взем си един диамантен меч. Ако пита някой се закача с мене, ето.
Буквално всеки, когато някой в тази игра и във всички игри покажат ето този меч, буквално всички бягат с 300. Ще е най-силния. И ако го хилнеш или не помня как беше думата, буквално удря те и ти гориш. В буквалния смисъл. Един диамант ли само? Това ли заслужава? Един диамант. Мале! Давай, диаманти ти бягай. Само да ни изпадна, че ще пукна от яб. Айде бе, съотборници! Айде бе! С дървени мечове ми ползват. Майко! Мил. Давай тука бучинята! Давай. Така. Добре. Мале, буквално взех един живот и тук веднага се възстанови. Видяхте ли го? Така, 13 диаманта. Гледайте какво става, бе. Сега ще направя тук цялата от диаманти, защото има къл. Една игра първо трябва да се разучи. Малко. Така. Над 20 диаманта. 21 диамант. Така. Давай сега бронята. Така 4 плюс 4, 8. Така. Не ми достигат още 3. Никакъв проблем. Скачам. Хвърчим. Ето. Така. Ето, готова съм. Ето, цялото съм в диаманти. Айде. Ето. Екстра съм. Ето. Сега, сега ще си купа ножица. Ще си купа това. Ще хода да опаза там яйцето, защото всеки може да дойде тук да ни го открадне. Така, ето вече червените нямат яйце. И там един ще пукне сега. И отново Виктори. Не мисля да приключваме играта с това. Сега пак изиграхме 2 игри. Може да си купя някой елексир. Много съм бърза или нещо подобно. Така. Купувам си. Ето джумпинг. Спид. За джумпинг и спид. Аз ще летя, бе, човек. Къде е червен? Би трябвало да е там, бе. Мале. Колко е различно. Ето. О, не. Ето, за това ви говорих. Утре ми горя. Ето са, вече сме двама. Не, двама сме, моето момче, двама сме. Сега кой да удраме? Ей, не, лошо работа. Виктори, чакай малко, аз умрях и спечелих. Моля, аз умрях и спечелих буквално.
Ето, 5 секунди до края на игра. Аз спечелих. Умрях и спечелих, хора. Мале. Да, това бе доста интересно. Надявам се, хора, да ви е харесало. Абонирайте се за канала, цъкнете камбанката. А от мен, чао!